Скъпи приятели, в началото ще поканя брат Жоро с неговата молитва да открием. Мили Татко в небето, ние сме ти благодарни, че отново заставаме пред теб като твои чада и ти като наш баща. Отново ти благодарим за всичките благости и кротости, които си ни дал и че живееме в мир, покой и радост. Мили Боже, сега ни предстои да пътуваме пред Содом и Гомор с нашите мисли, с нашите неща, Боже, които да ни откриеш какво се случи там, какво ще се случи в бъдеще и как трябва да живееме като християни. Затова много ти се моля сега да помогнеш на всички мои брати и сестри, да ни отвориш очите, ушите, да бъдем внимателни и всичко това, което си го подготвил, да го приложим в сърцето си един ден, Боже, за Твоя прослава и наше спасение, да бъдем всичките с Теб. Моля да сега благослови моите брати и сестри, бъди с нас в името на Исус. Амин, Татко Бойце. Благодаря ви. Скъпи приятели, радвам се, че отново може да бъдем заедно, за да направим нашето пътешествие с книгите на Духът на пророчеството. Днешната тема е унищожението на Содом. Тема 6. Надявам се, че всички вие знаете каква е участта на тези градове, защо се е стигнало до там, но все пак днес ще дадем възможност на Духът на пророчеството чрез Божието Слово да ни помогне и да открие онези малки детайли, които ни отбягват от погледа. Преди всичко това, преди да се потопим и да видим какви са били жителите на Содом, как са искали да се ругаят с ангели Божии, как Господ Бог предупреждава своят народ да бяга, как народът Божий се бави и се случва така, че ангели да хващат за ръце един човек и да го влачат от къщата му, за да бяга за живота си. Всички тези разсъждения ще ги имаме, след като чуем една песен. Thank you.
Скъпи приятели, има много неща да се кажат за библейските случаи, библейските герои. Всички ние имаме нашите предпочитания да живеем в един по-хубав град. Град Кюстендил се слави със своите минерални извори, хубави череши, овощни дръвчета, с безработицата, която има, и сме град без изход. Но всъщност, край на краищата, никой не може да отрече красотата на Кюстендил. Заедно с всичко това, което говорим, скъпи приятели, всички ние мечтаем да живеем в по-добри градове, да имаме по-добри възможности, и това, което всъщност в случая искам да поставя е: какъв град бе Содом, представен в духът на пророчеството, както и естествено и Гомор? Хайде, видях две ръце, беше Сашо. След това Влади. Содом беше много красив град. Той беше разположен в една равнина, равно място. Климатът беше много умерен. Всичко беше, така да кажем, всичко 6. Плодовете, всичко на време растеше. Също се казва, че те също снабдяваха околностите. Бяха толкова задоволени, че това за тях беше всяка тяхна нужда. Те нямаха нужда, никаква липса от нищо. Всичко им беше задоволено и всичко на време беше... Много богат град, много за времето богат. Си, с много невероятни възможности, които имаха да ползват като ресурс. Брата Влади, заповядай. Трябва да се повтаряме с брат Сашо. Ти както каза, че Кюстендил е много хубав град, така допреди не знаех наистина, че Содом е толкова красив, както духът на пророчество го казва, че беше много красиво. Беше дръвчетата, плода, гроздето. Невероятно големи. Да, много красиви, и всичко, което беше това, беше удоволствието на жителите, които живееха там. Да, гордо е да живееш там. И сега, може би, чак сега се сещам защо Лот направи своят избор да живее там. Когато Авраам му зададе въпрос, избери къде, и той погледни и целият му поглед отиде към Содом, и сега го разбирам, защото казва, земята беше добра, тучна, с хубави поляни, с хубави дръвчета, ама като си представяме само поляната, нищо не ми говори, но когато виждаме, че икономическото състояние, тези хора, много пъти, когато нашите брати и сестри отидат в чужбина, казват, че там е много хубаво и яде се на корем. Ами в Содом е било нещо от този род, било е невероятно хубаво, вероятно хладилниците им винаги пълни, естествено съвременявам картината, хамбарите им пълни с всичко, както каза Сашо, нямат нужда от нищо. Не ги интересува кой ще ги вика на работа, защото си имаха всичко в изобилие. Някой дигна ръка пак. Андрей, след това. Добре, брате, след това Андрей. Многолюден народ с голямо изобилие плодородие, и от друга страна пастбищата също. Казва се, брат Зафире, прекъсвам те, каза си, че цветята, които са миришили в града, аромата им стигал чак до другите градове. До такава степен. Затова наистина, според библейския доклад, казва, че Лот избира тези градове, особено Содом, заради плодородието и реколтата. Голяма е била реколтата и плодородна. Затова Лот избира, нали, този град и е заселена там. Брат Андрей? Това, което казва духът на пророчеството, Содом е бил един от най-хубите градове. Гомор също е бил хубав, Адми, Цевоим и Сигор, но Содом се отличава от всички други градове. Това, което казва духът на пророчеството по този въпрос е, че Содом е бил родината на палмовото дърво, на маслините, на лозята. С други думи казвам, ако бихме осъвременили картината днес, представете си един от модерните градове днес, Нью-Йорк, Лос-Анджелис, Москва, Лондон. Нещо подобно е бил и Содом по времето на Лот и Аврам. Добре, благодаря. Приятели, разбрахме вече каква е картината, чак ми се прищя и аз да живея там. Но в край на краищата, кое потикваше жителите да изпитват любов към удоволствията? Това е много страшно. Как едни хора, които живеят в толкова добри условия, в края на краищата нещо са се извратили до такава степен, че започнаха да губят благословенията си. За какво? Кое беше в основата на всичко? Заповядай, братко. Ето тук вече може да употребим една рима, която се казва «Широко му е около врата». Содом и Гомор се намирал
точно по течението на река Йордан и това е една от най-голямите долини. Най-тучното място, най-хубавото, да не повтаря моите брати. Какво значи това? Обърне се, няма да купиш боб. То си расте, късаш и ядеш. Обърне се, бананче, портокалче, да не му се приеде на някой нещо. Всичко го има. Къде да отида да работят? И около врата им какво става? Широко. Широко. И те започнаха вече да живеят един живот, охолен живот. Живот, който не ги интересуваше нищо друго, освен да задоволяват стомаха си. А човек, когато започне да пренабрегва нещата, той стига вече до една голяма крайност. По-нататък ще видим до каква степен са стигнали. Значи, широко около врата му, не го интересува нищо, храна има. Когато при нас има храна, какво правиме? Колко пъти се молиме на ден, когато имаме храна? Само когато ядеме. Благодарим ти за храната. А когато я нямаме, по 100 пъти, дай Боже, дай Боже, дай Боже, те затова не се и молеха. Беха се отделили напълно вече от това, което Господ Бог ги беше дарил. Благодаря. Някой дигна ръка. Сашо, след това Влади. Тъй както обясних до сега, пасторе, на съдомците не било толкова широко около врата, както каза брат Джоро. В духът на пророчество се казва, че след като те, нали, имаха всичко в изобилие, те започнаха да се отдават на своите страсти или слабости. И се казва също духът на пророчество, че те станаха плячка на Сатана. По-лесно да ги улови. Поради богатствата, които имаха, се извратиха до такава степен. Не ви ли се случило, приятели, да видите някой път децата на богаташите какви глупости правят? Другират се, изпадат в крайности, цял вечер по казината. И в основата на всичко това е изобилието, което имат. И сега разбирате ли някой път защо Господ Бог, като му искаме бинго милиони, и Господ казва, бе, сине или дъще, не е за тебе това. За да може да ни запази, да не ни стане толкова широко около врата, че накрая да се превърнем в жителите на Содом. Скъпи приятели, чак ме е страх, когато говоря за жителите на Содом, защото всеки път, ама да ме разберете правилно, всеки път, когато виждам хора от църквата, които играят с факли, чак ме е страх. Веднага си представям как ще дойде унищожението на градът Кюстендил. Защото ние повтаряме едно към едно. Точно това, което се случваше в Содом. Първо започнаха игрите, после започнаха и другите неща, за които след малко ще говорим, но все пак се отдадоха на удоволствието поради богатствата си. Братко, заповядай. Това да допълна, духът на пророчеството обяснява, че края на времето Божия народ трябва да бяга от големите градове и населените, много гъсто населените. Да бягат по такива места, където няма много народ. Поради това, че нали, безделието и беззаконието може да направи Божия народ голяма грешка. И би трябвало още сега да подготвим пътя. Нали, тази благодат, която ни дава да изобилна Господ, ни казва, че наистина нали, тези градове, които вършат такива безделия и беззакония и се отдават на страстите, би трябвало Божия народ нали, да си намиря място, където добре, няма много народ. Благодаря. Изпаднаха, казва, вече ти подсказа, братко, в безделие. Може ли да ми обясните какво означава да изпаднеш в безделие? Брата, дигна ръка, след това някой от другите, ако иска, Андрей. Точно това техно безделие, което значи няма какво да прави. Просто се занимаваш с чисти глупости. Съвестта им стигна до такава степен, че тя бе прегорела. Тогава вече не ги интересуваше дали ти е братовчетка, обърни внимание, дали ти е сестра, дали ти е внучка, дали ти е. Те започнаха да посягат един на друг и стигнаха до такава степен, че мъж с мъж, жена с жена и в един дом не се знаеше кой каква рода беше. До такава степен го описва. Беззаконието, казва, стигна до ушите на Господа. Градът, казва, плачеше. Беззаконието плачеше, казва, и стигна до ушите на Бога. Аз веднага препазирам нещата, когато сега вече последно време виждаме, слушам ги от хора да казват, не, Господ, как пази Кюстендил. Много църкви има, много се молят. Да, така е, така е. Обаче запомнете, в Кюстендил започва страшно беззаконие. Преди 15 минути ние видяхме едно от последното, което вече ни смути всичките от църквата. Кога са съботен ден и мало музика? Беше се спряло в събота да се свири. Не се свирише. Вече се започва. Магазините беха, много от магазините беха затворени. Работеха 3-4 големи магазина. Сега, брати, обърнете внимание. Ден след ден в квартала настана една ужасия. Възрастни мъже,
възрастни мъже посягат на малки момичета. Не искам да цитирам нещата, да не би нека да нещо да сбъркам и да ме гонат с камъни, но нещата са тръгнали точно както по времето на Содом и Гомор. Не се зачита стар човек. Не се зачита. Победелите коси са вече нищо. Пастор, кой е той? Пастор, чувате ли? Кой е па той? Или пък да кажем, еди кой си? Кой е па той? Какви са тия неща? Каква е тая църква? Брати, е така започнаха и те. Стигнаха, знаете ли докъде? Да дам дума на моите братя. До прегорела съвест. Прегорелата съвест, знаете ли какво е? Не ме интересува. Нищо не ме интересува. Брат Андрей, след това брат Зафир. Какво означава бездели? Според българския тълковен речник думата означава да бъдеш мързалив, нехаен. Има работа, ти просто не желаеш да работиш. Ето това е бездели. Точно в такова състояние попаднаха жителите на Содом. Всичко беше, както казах и моите братя, широко около техния нали, врат. Има работа, те не искат да работят. На мен това, пасторе, ми прави впечатление за един библейски герой. Народът на война, а той се остана вкъщи, безделник. И какво направи Сатана с него? Дяволът го хвана и Давид съгреши, брат и сестри. Така. Благодаря, брат Зафир, сето брат Жоро. За мен точно това, което и казва и духът на пророчеството и Библията, библейският доклад казва много нали, ясно, че ако наистина ние, като Божий народ, нали, живеем в края на времето, допуснем в живота си това безделие, нали, искам да кажа безделник, мързелив човек или ленив, може да кажа, ще не постигне абсолютно същото. Поради това, че гледаме с едното око Бога, другото око гледаме нали, света. Света може да ни предложи най-различни неща, но най-важното е като Божий народ, децата ни, искам да кажа, внучицата ни, да не допуснем като Божий народ никога да не се сравняваме с светския начин на живеене. Ако това допуснем в живота ни, брати и сестри, разберете, ние ще бъдем като Содом. Голяма поквара. Разберете какво значи поквара. Това Жора го каза, не искам да повтаря, но налага се. Може ли, братя, мъж да се направи на жена? Разбирате ли обратното? Жена да се направи на мъж? Това са големи поквари и беззакония. Това Господ вижда от небето и допусна за унищожаването на Содом и Гомор. Добре, благодаря. Забележете обаче безделието. Много пъти, когато чета библейските истории, веднага си представям Кюстендил, собствените ни земи. Ами в махалата ни има само цимент по дворовете. Винаги съм си мислил, дали го правим за да перем килимите или защото ни мързи после да чистим тревата. Не съм виждал млади семейства, които да имат къща, в която да си направят градинка. Има дворове, но дворовете тънат по-скоро оставени така, вбурени, отколкото да бъдат обработвани. И много ми е интересно, като питаме някой, какво правиш, казва нищо. И ако не правиш нищо, дявол ще ти намери да правиш нещо. И ето ги жителите на Содом в своето безделие. Влади, беше брат, извинявам се, да. Мили приятели, аз не знам как стана всичко това. Защо когато Господ ги благословил толкова много, те да обърнат благословението в проклятие. Как става? Понякога път не би има една поговорка българска, която казва, когато станеш богат, къщата ти отесне и почваш да търсиш много жени. Понякога Господ ни благославя, ама какво правим с тия благословения? Дали Господ накрая няма да ни търси сметка за това, което ти дава? И ти как го разпиляваш? Какво правиш с всичко с това? Разбира се. Да, точно така. Спояй, брат. Отдеве просто пропуснах. Много ме плаши безделието на по-младите хора. По-възрастните некъде безделия, ама некъде като го наложи жена му, търси работа, търси начин да намери храна. Много ме страх за младите хора. Последно време младите хора в техното безделие влизат вече тия телефони в ръцете им. Нема да видиш млад човек да си дигне главата и да говори някакъв. Само наведна си! Има някои, които благодаря на Бога са си вкарали вътре Библията, Евала, реверанс. Но па представете си уния, които по Фейсбук ли там? Фейсбук, да. Като почна да ръчкат там.
пращат си поздрави. Няма значение, че е омъжен начин. Намери си начин с некого да се... Това е безделие. Това е сатанистко, повярвайте ми. Това е изборка специално. Тия голоти там, тия снимки, тия... Бих отвъртен един ден. Погледнах на едно място там, без да искам, честно ви казвам, Бог ми е свидетел, на едни от моите деца, трябваше да разговаря и натисна там на едно местенце, излезе едни различни хори, които тя не търсеше, съвсем други. Познавам го това момичеве. Па, у квартала не се показва такава. Абе, знаете как беше снимана, бе? Абе, срамота е, бе, хора. Та друга работа няма ли, защо безделниче, бе? Селфи. Абе, вземи се, прочети Библията, абе, вземи нещо направи, отиди направи някакво добро дело, потърси си нещо, което е хубавичко. Това е безделие. А па най-голямото безделие на родителите, когато женат децата си мънички. Да. Имахме ли сега един случай, видехте ли ги на кварталата му средата? Момчето някъде на 13 години, момичето на 12. Даже нямаш и бащата води хоро. Абе, къде водиш детето, бе, ей? Абе, ти си заробил това детенце, бе. На 13 години това дете трябва да ражда, каква майка че, бе. Това е безделничество, няма какво да правят и правят глупости. Брати си, три приятели. Крайно е време безделничеството от квартала да му каже не. Да го премахне това безделничество. В очите на хората ние сме безделници. Те не си плащат тока, те не си плащат водата, те не правят това, те правят това, те правят. Ние сме безделници. А безделника, кой иска да е приятел с безделник? Няма такъв. И затова нека да забравим това безделничество. Точно това безделничество доведе Содом и Гомор до смъртта, до покварата. Благодаря. Така, брат Влади, искаше да кажеш нещо? Или той вече го изказа? Приятели, все пак забележете, че сме много сходни като поведение на, и разсъждение на содомските жители. Какво обаче можем да кажем? Кога може открито да се отхвърли Божия закон, както при Содом? Защото това беше една от основните причини за оставяне на течението на злото. Кога може да се отхвърли всичко това? Духът на пророчеството много ясно и категорично обявява, че когато дойде момент да се отхвърли нещо ясно казано от Бога, нещо се е случило в живота на човек и се случва. Кога, братя? Брат Жоро, дигаш ръка? Бог е дал благодатно време на всяка една личност. И на кръстени, и на некръстени. Кога човек може да отвърли тази Божи благодат или този закон, който е вътре в сърцето на човека? Тогава, когато пренабрегнеш твоята благодат, когато не я използваш за духовни неща, ти вече си отхвърлил онова, което Господ му казва закон. Но не взимайте закона само 10 Божи заповеди. В закона влизат много неща, повярвайте ми. Значи, това благодатно време, където го имаш ти, и ти не го използваш. Е, сега има много хора, които вече ги познавам, идват, посещават църквата някъде от 2 години, 3 години, а още не могат да разберат, че това благодатно време един ден ще секне. Че дяволът обикаля като какво? Като котенце ли? Не, бе, брате, като рикаеш, което значи раздразнен лъв, ядосан лъв. И се чуди. Защо се чуди? Пред него има много. Ама защо ти да влезнеш? Защо не използваш благодатното време? Ще дойде един час, една секунда, когато ще се каже, свърши се. Защо чакаш, той е последен момент? И аз имам деца, които още не, внучите, които не са подготвени. Много ми е чудно. Кога се отвърля? Когато отвърляш благодата, когато кажеш на Христос не, ти вече си отхвърлил. И когато казва духът на пророчество, животинското в нас превзима вече разсъжденията ни. Брата се това, брат Андрей, дигна ръка. Вижте, брата и сестри, те нарушаваха закона поради това, че знаят какво значи джунгла. Кой е по-силен, него го убива. Разбирате ли? Голяма поквара, голяма престъпност от страна на содомците и затова допуснаха и нарушаването на Божия закон. Не само жените, не и мъжете, почти всичките вършиха големи престъпления. Представете си какви престъпления, брати. Да, минават, няма значение кой, що влезе някой в града, веднага го убиват. В илюстрация, искам да кажа, представете си една картина, минаваш през Содом и Гомор и веднага се наръгат с нож. Разбирате ли? Това е голяма престъпност, за мен лично. Точно така е било. Да. Обаче, вижте, затова Господ ги, нали, наказва. Поради това, че ни те познавам, ни те знам и те убивам. Разбирате ли? Без да има защо. Голяма поквара, голяма престъпност, големи убийства, особено
искам да кажа, нарушаването на Божия закон, особено седмата Божия заповед, където това е за мен подигравка с Божия закон. Особено жените и мъжете какво правиха публично по улиците, брати и сестри. Разбирате ли? Айде вкъщите както иде, но публично това го правиха. Добре, искам да питам, понеже каза публично го правят. Когато играе един мъж и една жена един срещу друг, какво правят? Абсолютно същото. Предлагат се един, да, на друг. Това казва самият, нали, самата дума кючек, означава еротичен танц и мъжът показва колко е силен сексуално и жената му отвръща какво всъщност и тя може да прави. И очите ни го виждат и някой път ни е срам, брати, да си признаем. Който си играе, за него това си естествено и нормално, но ако не играеш и като виждаш подобни неща, за първи път почваш да се притесняваш, какво правят тия ти, защо добре ли са? Нормално е да играеш, но и животинско да покажеш вече, както някои хора вече го правят, онези неща. Забележете, че всичките неща, които въртим, са винаги около половите органи на човека, за да може цялата концентрация, всичко да бъде покварено в нас. И много пъти ми се е случило като пастор, да отида, канят ме на сватба. Естествено, не съм животно да не ходя, но много пъти ме е срам. И съм чувал, айде пасторе, къде бе братя? Къде да отида? Нали? И помня как един брат стоеше срещу мен и погледите ни срещнах. И точно тогава те го притискат. Айде бе, той гледа към мен, не бе, айде бе. И го дигнаха със стола и той горкият не можеше да играе, правеше само така. Нали? Не мога да го забравя това. Да. Това е допълнение върху това, което коментираме. Вижте, любезни брати и сестри, ако действително ние допускаме в нашия град Кюсендил, допускаме всичко това, което ние сега коментираме, духът напротив се обяснява, че Божият дух ще леко-леко напусне земята. И като напусне земята, ще стане тук хаос. Разбирате? И тогава законът Божий се нарушава. Благодаря. Брат Андрей, заповядай. Въпреки че содомските жители имаха пред себе си картината на предпотопния свят, духът на пророчеството пастора каза, че те упорито вървяха по същия път. Абсолютно. Ето по този начин те нарушаваха Божия закон. Благодаря. Приятели, много забавихме тук. Брата, заповядай, Влади. Само малко преди това, ние също виждаме какво ще стане. Видяхме се Содом. И ние знаем, нали, знаем абсолютно всичко. Защо ние по някой път постъпваме по същия начин? Да. И все пак между всичките зли жители на Содом имаше един добър мъж. Авраам блестеше с нещо. Въпреки че не живееше в Содом, а в околните градове, всички содомяни слушаха за него. Всички знаеха с какво се занимава и на кой Бог служи. А пък и в Библията ни се казва и духът на пророчеството, че Лот бе изпратен като малка светлинка, която да грее в Содом, да им покаже, че това, което правят, не е добро. Лот живееше там, но не бе покварен от това. И интересно, че Лот беше с голям имот, бизнесмен, ако щете, на града. Най-богатият сред содомците е бил Лот. С млеко и сирене много работа и месо. Точно така. Все пак той е бил скотовът, нали, занимавал се нещо от рода на брат Зафир, да, с животните, нали, във всичките сфери обаче. И въпреки всичко, той не се е покварявал. И сега, с какво познаваха Аврам? Накратко само. Аврам бе мъж на вярата, но и какво видяха? Какво знаеха за него? Може ли да кажа? Аврам да каже, да. Брати и сестри, понеже при раздялата, само да ви напомня, при раздялата, когато нали, се избиха Аврамовите говедари и Лотовите говедари, и той го вика като братя да споделят нещата и казва, слушай, Лот, ти си моя братов син. Ако искаш, ти отиваш наляво, аз отивам надясно. Или обратното. Обаче той избра долината и най-красивата, това, което сега коментирате. Като какво познаваха Авраам? Авраам го познаваха, преди беше най-богатия човек. Искам, и връзката му с нашия Бог. Но, да продължава ли? Не бързай. А, добре. Благодаря. Заповядай, брат. Содомските жители познаваха Авраам. За него е богороден характер, пасторе. Също така и за това във времето на битката, когато Авраам е освободил Лота от еламитите. Също така содомските жители познаваха Авраам за неговата връзка с невидимия Бог. Че той е служил на невидимия Бог, докато содомските жители бяха и до поклонници. Те служиха на доста богове, те бяха политеисти, хора, които
обожаваха много богове. Много Божието. И все пак Авраам е един мъж, който обича Бога и само когато дойде момента да воюва с чуждият народ, с 300 души, той унищожава или ако щете побеждава армия, която многократно превъзхожда неговата. И тогава всички разбират, че Божията ръка стои над него. И така, приятели, заповядай, братки, минаваме следващия въпрос. Значи те го познаваха като извънземен. За тях той беше нещо като един извънземен. Първо, те му се подиграваха, бе, хора, че той вярваше в някакъв Бог, невидим Бог. Те му се подиграваха. А едновременно се страхуваха от него, защото той беше пък ръководен от този невидим Бог. Обърнете внимание сега. Едновременно хем му се подиграват, хем като видят, че с 300 човека победил там една страхотна армия, едновременно това ги плашеше. Така че те, когато се сещаха за него, когато се сещаха за Авраам, се сещаха и едновременно за неговата непозната сила. А колкото до Лот, който седеше на портата отпред, той казва, съжаляваше за всяка една постъпка, защото пък беше възпитаник на Авраам. Той познаваше също този невидим Бог и предполагам, че им и говори за този невидим Бог. Значи, те са се страхували от него, макар че са се подигравали, но когато са били в чудо, те тогава са се обръщали и към него. Благодаря. Приятели, кой е този, който посреща непознатите гости у дома? Какво проявява този мъж и какво всъщност поканва в дома си и се изпълнява стиха? Когато каните някого без да знаете, сте посрещнали какво? Хайде, брат Сашо, дигна ръка, брат Андрей. Ами, Лот посрещна двамата страници, както се пише в духът на пророчеството. След това, след като ги посрещна, той ги покани. Те, нали, първо му отказаха. Те отказаха, но той продължи усърдно да ги кани, защото на него му беше присъщо. Защото той беше, нали, както живееш това брата Авраам, те да приемат гости. Това нещо беше присъщо за Лот. Духът на пророчеството казва, него, той знаеше, че ако останат на улицата, какво ще се случи с тях. Ще се поругаят. И той настояваше, обаче те пак настоят. Не, ще спим на улицата. Той казва, влезте в домът ми, моля ви. Те настояват. И тогава при многото му настояване, те влизат в домът му. И какво се случва вътре? Беше Андрей, Влади, след това Жоро, брат Зафир после. Както каза и ти, пастор, преди малко, без да знаем, покава ангели, когато ние проявяваме това качество. Той не знаеше, че това са ангели. На гостолюбие, да. Днес се питам аз. Преди време църква Кюстендил Бъс се славеше с това, че сме били, да, гостолюбиви хора. Дали това качество днес още съществува тук? Какво ми направи впечатление сутринта? Да. Имахме гости от... Няма значение. Няма значение от къде. Нито един брат, нито една сестра не ги покани, нали, на обяд. Брати и сестри, това, което казва Евреи 13, 2 стих, нека да ни напомня, нали, за гостоприемството. Нека тази черта на гостоприемство все още да се славим с това характерно нещо за Кюстендилската църква. Благодаря. Брат Влади, брат Жоро, после брат Зафир. Бъдете по-кратки, приятели. Кратки ще бъдем. А когато той ги покани да там при него да спят, и те починаха да чупат къщата. Да им вика, да им каже, да ги изгони, да ги свърли отвънка, за да може те да спят с тех. Казва, с ангелите. Точно така, духът на пророчеството казва, стари и млади искаха да изкарат гостите, които са дошли при Авраам, за да им се поругаят, да преспът с тях. Това е ужасна работа. Да. Слушам те. Значи, обърнете внимание тук сега, думичката Авраам дом. Знаете ли думичката? Тук да не е, моя дом да не е. Откъде идва това? Авраам не е посрещал за пръв път хора. Винаги, когато са минавали чужденци, Авраам е посочвал пътят, истината и там и другите неща. Заклал е, казва, най-тлъстият овен. Той ги е посрещал. Обаче има нещо тук малко си избърза. Когато той ги посрещна тях, посрещна ги с целта да не би да влезнат в по-късните часове в Содом и Гомор, защото те му казаха, че отиват в Содом и Гомор, че трябва да минат оттам. И той нарочно ги задържаше. И когато вече започнаха да го разпитват, когато започна леко по леко да ги разпитва, те тогава му откриха на Авраам. Каква е техната визита? Техната визита, защо отиват там? И той, когато разбра, че те отиват да погубят Содом и Гомор, той се обръща и започва да казва, добре де, обърнете внимание сега Авраамовото сърце. Опита се да бъде по-жалостив от кой? От Бога.
Ако там казва намерите 50 човека, ще ги убиете ли? Ако намерите 50 човека, които са праведник. Чисти, праведни, ще убиете ли града? Те казаха не. Дори 50, ако има 50, няма да закачваме целия град. Той тогава си каза, значи няма. И почва 40, 30, 20, 10 и 10, казва, ако има, ние няма да ликвидираме града. Но когато той се увери, че там няма и 10 човека, които да бъдат хора на Бога, тогава той си затвори устата. И тогава те вече влязоха в този град и ги посреща Лот. Да. Лот ги посреща. И когато влизат вътре, все пак, забележете, когато влизат вътре, картината вече е пред вратата на Лот. Представете си, чукат отвънка. Сигурно около 500-600 човека, не знам. Свиркат отвънка. Искат да чупат вратата. Дайте ни ги, дайте ни ги. И тогава трябваше Лот да предприеме нещо. Ужасна работа е. Да ти дойдат вкъщи някой, дойдат двама, трима пияни пред портата, не може да се оправиш. А с цяло махала, цял град, какво да правиш? И тогава Лот излиза с риск на живота си и казва, вижте, оставете ги, не ги закачете. Дайте ни ги. Вземете моите дъщери. Мъж не са познали, но ми оставете гостите, моля ви се. Не ги щем дъщерите, искаме мъжете, които дойдоха. И казва духът на пророчето, че колко време са натискали? Цяла вечер са гребяли по вратата и тогава, когато видяха, че няма да се оправят нещата, ангелите отварят вратата, дърпат Лот навътре и се казва, че ангелите ослепили, поразяват ги слепота, те не виждат, но пак дърпат, търсят портата, вратата до сутринта. Докато вече Лот не е предупреден за нещо. И така, приятели, защо Лот се бави и не бяга от града след предупреждението на ангелите, че ще унищожат всичко? Защо Лот се бави? Какво прави там? Ангели, Боже, той ги разбра, че са ангели. И ангелите му казват, Лот, предупреди децата си, зетовете си, дъщерите си и бягайте. Заповядай, братко. Той отиде, предупреди ищерките си, предупреди народа си, но обаче той не се го послушаха. Те мислиха, че това няма да стане, което той им казваше, че ангелите му разкриха всичко това на Лот. Той отиде, но вече твърде много късно. Обикновено беше всичко. Кой от нас, ако днеска дойдат някакви двама души, казват, бягай, братко, взимай децата си, днес Господ ще унищожи града. Братко, ти през Миленска минал ли си? Няма ли да е това? Съвсем сериозно. Кажем, ти защо поговориш? Виж, небето спокойно, църковния съвет, ни говориха днес, имаше песни. Братко, моля те така, нека си избързваш нещата. И ето, че Лот е на същото дереже. Ангелите казват, бягай, бе, бягай! И той отива, предупреждава и духът напросто казва, Влади, че той говореше, но не със сериозност. Предупреждаваше, но самият той се чудеше дали да напусне... Дали да напусне града? И тогава се каза, че тези, които не послушаха, бяха някои дъщери, останаха в града и умряха. И тогава, когато той се връща в града, самия той се чуди да тръгне, да не тръгне, да тръгне, да не тръгне. И какво правят ангелите? Хващат го за ръцете и го влачат навън, заедно с дъщерите му да избяга и жена му. И тогава те бягат и какво казва духа на пророчеството? Че ако 5 минути по-рано бе излязал, жена му нямаше да умре. Заповядай, братко. Защо Лот се забави? Защото Лот му повлияха хората около него. Те му повлияха. Когато той отиде и им каза, бягайте, ще стане това, ще падне огън от небето. Сега да дой, както казваш, и да падне огън от небето. Ще го изкарат, но те това го казваха, Лот, отиди си легни, бе. Ти си луд. Какъв огън ще, откъде ще ти падне този огън? Толкова си живеем. И това му внесе на него смут. Абе, дали по-верно път нема да е? Абе, дали това? И започва да се бави. Но сега запомнете. Колко ти да се бавиш? Ако ти си Божи човек, Бог няма да те остави. Бог го грабна за ръката. И него и семейството му, обърнете внимание. А ангелите го пратиха. Отиди, каза, ако имаш близки твои, предупреждавай. Предупреди ги, вземи с тебе и бягайте. Бягайте за живота си. Така е заглавена. Бягай за живота си. И тогава той, когато отиде им каже, те го отхвърлиха. И той дойде на него, пасторе, съмнението. Дали пък няма да падне само огън. Само аз ти съм това, което го знам. И това го накара да се забави още малко в самия град. В духа на пророчеството се казва, че човек трудно може да остави богатството си, къщата си, имота си, да кажеш, дано да ме разберете правилно. Сега казваме, съпругата ми направи съобщение, ако искате да помагате, и ти нямаш пари. Нямам. Обаче имам хубава гривна. Кажа,
Да, смъкне, каже, ето това, братя, продайте го там при златаря, каквото изкарате, дайте за бедните. А той трябваше да остави целия си имот. Аз не мога да се отделял от една гривна, или пък да кажеш, ей, нямам друга и той е GSM. Нали, представете ли си, минава дяконите, ти нямаш какво да пуснеш и казваш, е, GSM, аз си ще пусна. Как да не си луд? Нали, се пак струва пари, 300, 500 лева, а това беше цяло състояние. Дай, брат, заповядай. Брате и сестри, каква поука можем да извлечем от това всичко, тази история? По-кратки бъдете. Като Божи народ, в края на времето живееме. Тази поука, която са направили, нали, тези градове и семейството на Лот като Божи народ, грешката е при него, че и двамата, и Авраам са били много богати хора. Богати за мен са били високопоставени хора. Разбирате? С голямо уважение. Грешката е при тях, че са допуснали, нали, имаха възможност, особено Лот, говоря за Лот, имаше възможност този човек не само да проповядва, но да изпечели много души в самия град. Грешката е при него, това е богатството му. Но свидетелство към църквата, там обяснява духът на пророчеството, обяснява се, че казва, ще дойде време, когато насилници се казва ръце, ще вземат богатство на тези хора, благодаря, които ще имат такова, ще придобият богатство. Нищо лошо няма в богатството. Въпросът е в какво инвестираш, като си богат. Защото на нас не трябва богати братия, често пъти изпадаме в нужда, не може да се завършим и залата. Ако беше Лот, вярвам, че ще да ни помогне. Аз казвам в изобилие. Благодаря ти, брате. Имаме много богати братия, които благодаря на Бога ни помогнаха да си направихме и църквата. Един от най-богатите братия, които имаме, е Мак Нилс. Най-големите камиони, които гледаме по телевизията, са маковете на наш брат адвентист от седмия ден. И благодарение на този мъж и неговото, нали, щедро сърце чрез Божия дух, ето имаме църква хубава. И така, приятели, въпрос. Лот се бави. Децата му трябва да излязат, ангелите го влачат, излизат и тогава Лот казва, добре, тогава пощадете ми и този град, в който ще отидем. Кой беше градът, който трябваше да бъде пощаден и поради молбата на Лот, ангелите казаха, добре, този град няма да го пощадим за известно време. Да го унищожим за известно време. Ще го пощадим за малко. Кой беше градът, приятели? Сигор. Град Сигор. За малко време трябваше да стоят там. И следващият ми въпрос, тъй като времето вече много сериозно ни гони. Защо Лотовата жена се превърна в сол? Лотовата жена се превърна в сол. Добре, айде, брате. Тази жена повече обичаше персийските килими, отколкото богатството, отколкото Бога. Затова допусна в нейния си живот, нали, да стане на сол. Поради това, че не се съгласи с Лот и с Бога. С Бога, благодаря. Андрей, след това брат Жоро. Защото духът на пророчеството се каза, че някои от нейните деца бяха там. Умряха? Умряха там. Второто нещо, докато тя бягаше, тя му беше, нали, на равнината, духът беше отново в града. И затова Божията присъда, нали, се произнесе над нея. Точно така. Споведе, брате. Това е една голяма поука за всички нас. Казват, където се окочило, там се е закачило. Значи, там останаха кафетата, там останаха клюките, там остана метлата, автоматичната перална, дъра. И тя трябваше да се обърне. Защо? А каза, ако се обърнете, че стане лошо, не се обръщате назад. Господ ни го казва, не същото хора. Абе, гледате, казва към небето, не гледате на тази земя, защо са се хванали. Не е лошо да го имаш, но защо да ти стане идол? Може ли това да ти стане идол, да си загубиш спасението? Когато Господ Бог ги предупреди и техните дъщери, там децата, и които останаха пък вътре, и които погинаха, само две от дъщерите тръгнаха с него, които той ги беше предложил на обществото там, на където го нападаха. Но понеже ги останаха децата там, загинаха децата, там останаха всичките тия неща, които са глупави, и тя се обърна. И се казва в Библията, обърнете внимание, и до днес тази статуя стои там. И до днес. Тя е каменена, солена, камъна сол. И до днеска тя не мърда, казва, и до днес, в Библията го пише. И до днес, да. Благодаря. Приятели, забележете, че тези неща, трудно е, Бог каза на Лотовата жена, да не се обърнете назад. Това го чуха дъщерите му, чу го Лот, чу го и жената.
И тъкмо другите да се обърнат, защото и дъщерите му искаха да се обърнат. И на Лот му се щеше. Но всъщност той ги държеше за ръцете си. И по-скоро ги дърпаше напред, за да върват, но съпругата му. Често пъти в семействата ни има моменти, в които някой от семейството дърпа човека назад. Тръгнеш към църквата, ти ли ще ми станеш такъв и такъв сега? Айде, остави, ти не може да си. Много пъти ми се е случило да чувам братя как не пускат жените си да идват на църква. Приятели, избор. Но да спреш някого да дойде при Христос е да превърнеш съпругът си или съпругата си или децата си в каменна сол. Това ще се случи с нас. Затова, въпрос към всички ни, как Бог унищожава Содом? Ето, когато започва унищожението, тя чува вече писъците отзад, чува смущението, обръща се, става в сол. И какво всъщност Бог изсипа върху града, братя? Хайде, Сашо, след това Влади. В духът на пророчеството се казва, че внезапно се сипа от небето сяра и огън от небето. И градът гореше като пеш, която беше много възпламенена. Амин, така е, благодаря. Брат Влади, каза го, преди няколко дена гледах по телевизията новините, ако не бъркам по BTV, в един град в Русия валя толкова дъжд, колкото за 2 месеца. Само за 10 минути напълни толкова много улиците, че видяхме как влачи един човек и вероятно той вече е покойник. Беше ми много тежко. Толкова дъжд заваля за 10 минути, колкото за 2 месеца напред. Ужасна работа. За 10 минути наваля повече от 100 няколко литра на квадрат. Това беше ужасно. Представете си за какво говорим. Значи понякога майтапа става истински. Това не може да се обясни с две думи. Представете сега, че Господ в самото начало им даде един облак. Запомнете облак. Един черен облак, който донесе една тъмнина. Тъмнина, която и това не ги потресе. Обърнете внимание, не ги потресе хора. До такава степен са се заблудили, че не ги потресе. Често пъти нещо понякога Господ Бог допуска с нас един такъв облак, само че не такъв облак черен, а тук е някакъв облак. И ти казва, внимавай! И ние и тогава го пренебрегваме, както те го пренебрегваха. До такава степен, че не обърнаха внимание на какво става над тях. И когато започна вече да ги пари огъня, аз сега включете се малко картината. Не искам да ви обяснявам, да не може спокойно да се спиете до вечера. Ама там, където си държиш внучето и да видиш огън да падне върху него. Да не дава Господ, нали? Да видиш майка ти срещу тебе, как гори ти, как гориш. Бе, това е ужас. Ние много лесно го казваме. И защо беше това? Само заради това да си доставят удоволствието. Днес ти доставяш и си удоволствието. Днес аз доставям и си удоволствието. Много ми е интересно, преди малко пастора каже, може ли само една секунда. Каза да спреш човек от църквата. Тежко и горко на ония, който човекът е тръгнал на църква, а той го спре от банка. Запомнете го това от мен, от стария човек, стария християнин. И му каже, къде сте тръгнал? Дай да ходим горе. Ангела го чака тук, крещата, просто викам, извинете. Ангела го е подготвил на църква да си дойде на мястото на стола, защото от проповедта нещо му е подготвено, което да му помогне, ти го водиш на друго място. Това е кошуство, повярвайте ми. Когато ти Господ нашепне да си дойдеш в църквата, ела си. А ако на него му е нашепнал да отиде нагоре, да отиде. Но защо ще водиш другия човек? Ти тук ще чуеш това, което ти е казано. Никога да ме помните аз да правя тия работи. Дори да не съм в църковница. Имаш си място, имаш си облак над главата. Не чакай да спочерне. Докато е бял, сив е хубаво. Не чакай да почерне облак. Благодаря ти. Приятели, понеже следващия въпрос, бъдете по-кратки, няма да отделяме кой знае колко внимание и време. Много е опасно тровата. Кои грехове са по-големи от този на Содом и на Гомор? Има ли грехове, които днес ги вършим? Ти ги подхвана вече, брат Жоро. По-големи от греховете на Содом и Гомор. Хайде, брат Сашо, брат Влади. Добро, ще се казва, че има. Това са греховете, които чуят евангелската вест. И не отидат да я кажат. И отидат да я кажат. Това е също голям грех да кажат, че Исус Христос е техен спасител. Има също друг, ще става моите брата да го кажат. Брата Влади сега. Истина, мили брати и сестри, Господ ни даде това, което трябва ние да го увестиме на хората, че един ден ще стане късно, което не приема Христос Исус. Затова трябва ние да осъзнаем благодатното време. Благодатното време да използваме, за да може да го приемем като наш
баща. Благодаря, братко, бъдете кратки, защото вече часът е 9 без 1 минути. Не е много отдавно това. Срещаме една жена тук из квартал и казвам, айде, кога ще таковаш, кога се съгласяваш да приемеш този гост? Аз ще ти кажа, братко, аз ще ти кажа кога. Като старея. Искам да кажа не само един или двама човека, знаете, че аз ходим често из махалата. Винаги казвам, мене съм готова, аз не съм готова. Па викам, ти ако си готова, че идиш на небето. Разбирате ли? Те искат да бъдат готови. Аз не раз... Това не го разбирам и не може да го приемем готов. И това са най-големите грехове. Отказването на Бога, братя. Разбирате ли? Някой прави от нас някакви грехове. Ама тие са по-големи грехове, братя. Да отвърлиш този Бог, да кажеш, чекай, има време. Ами с едно око гледаш Бога, с едно око гледаш света. Добре. Добре, само секунда. Само секунда. Много ти уместен въпрос. Има ли нещо време по-голями грехове? Вижте колко е интересно сега. Когато дойде Господ, кого ще изгори? Когато дойде пришествието на Исус Христос, ще бъде същия огън. Кои ще горят? Тези, които са с грехове. Не знам защо ме гледате. Добре, има ли голям грех и малък грех? Това е една заблуда. Няма голям грях, няма малък грях. Грехът си е, дали ще му бръкнеш у окото да му извадиш е грях, нали, ако бръкнеш у окото му извадиш е грях. А ако намигнеш на жена му, със същото, кое е здраво, а намигнеш на жена му, братя, няма голям грях, няма малък грях. Грехът си остава грях, ритни го от тебе. Кажи, Сатано, това си е твоя подарък, вземи си го. Благодаря ти, брате. И все пак, ето говорим за грехове. Какъв грях са сторили дъщерите на Лот? Ще ви кажа нещо, по принцип, само секунда. Ще ви кажа нещо. Всеки от нас има любимци в Библията и личности, които не ги харесва от Библията. И помня, един пастор си споделям и въпросът беше на един пастор към всички в проповета. Кои личности в Библията не харесват? И подаде ръката си един брат от пасторите си справи и каза, не харесвам Лотовите дъщери. Какъв грях са сторили те, за да не бъдат харесвани днес? Заповяде, Влади. Те повзеха, преспаха с баща си. Мили приятели, ние сега цъкаме и не сме доволни, ама знаете ли в нашия квартал, че има бащи, които спът с дъщерите си? Или па братя с снахите си? Това е вече опасно в нашия квартал. Мили приятели, беззаконието вече е дошло. Ние сме Бетер от Содом и Гомор. Добре, брате, какво става всъщност? Защо трябваше да преспа с баща си? Все пак, просто искаха ли удоволствие или нещо друго търсиха? Причината е била те да създават потомство. Потомството, от които нали, произлизаха от Лотови дъщери, това бяха Моавците и Амонците. Най-върлите противници на Божия народ. Но аз се питам, пасторе, кое доведе нали, този грях да направят Лотовите дъщери? Това е била средата, в която живеех. Средата, в която живееха нали, в Содом и Гомор, всъщност това правиха содомските жители. Мъж с мъж, жена с жена. И това на Лотовите дъщери не беше чуждо. И затова беше необходимо те това да го направи. Забележете, че Лотовите дъщери, казва духът на пророчество, напиваха баща си, бяха се разбрали по-малката и по-голямата, всяка вечер ще нали, напиват баща си, едната ще преспи с него, на утрешния ден другата, та по този начин да се създадат семейство, нали, или потомство, както се казва. Но това, което те раждат след това, става проблем. Хората, които пречат на Божието дело, са точно тези потомци, амонци, аморейци, нали, тези хора, за които ние говорим, муавците, извинявам се, са личностите или хората, чрез които дяволът ползваше много пъти да се стават срещу Бога, да отхвърлят заповедите му, да издигат идолопоклонство и жертви и след това да продължават пак развращения чрез тези хора. Приятели, как гледаме на грехът ние? Брата много хубаво каза, дали имаме голям или малък грях. До такава степен ли трябваше да се подвеждат Лотовите дъщери? Тъй като нямаме мъжи, само баща ни е жив, защо пък да нямаме деца от него? За какво говорим? Как ли Господ гледаше на всичко това? И ето резултата дойде. Нямаше благословение в тези неща и Господ Бог ги отхвърли като народ. Братко, заповядай. Та картина е много мрачна. Ние сме бащи.
да не дава Господ. Представете си какво нещо е това. Умишлено напиха баща си. Каза, тая вечер ти с него, утре вечер аз с него. За да не загубиме, както казва пастор Илих словото, да не загубиме потомството си, да си имаме род. Добре, а сега искам да ви напомня нещо. Нали това бяха честните момичета, където бащата ги предлагаше. Мъж не бяха познали. Не бяха познали мъж. Откъде знае това удоволствие? Обаче вижте сега. Обърнете внимание. Остана Содомското къде? Вътре в тях. Нали Господ ги е спасил? Извел ги е оттам. Дал им е свобода. Нали Господ ни е вкарал в басейна? Измъкнал ни от смъртта. Вкарал ни е в басейна. След като вече сме се кръстили, къде отиваме? Какви мисли имаме? Старите мисли живеят ли? Случи ми се да чувам от хора, които са споделяли с други хора. Исках и аз малко да опитам. Да опитам. Да, да. Това, когато Господ е вече веднъж спасил, как може ти да дойде това на ума? Значи, на какво наблягам аз? Наблягам, че онзи, който не се е покаял както трябва и не е благодарил на Бога, той си остава същия. Непокаяният човек може да е 20 години от църквата. Един ден той ще преспи с дявола. Един ден той ще подаде ръка на дявола. Може 20 години да се прави неинтересен. На 21-та ще подаде ръка. Честни, спокойни, смирени, Господ ги е спасил. И накрая направиха най-голямата мерзост. И донесоха най-голямите врагове на Израел. Техните две деца, на едната сестра и на другата, амонци и други, муавци. Муавци и амонци бяха най-голямите врагове на Божия народ. Добре, приятели. Ако те са преспали с баща си, как се чувстваме ние, когато гледаме телевизия с нашите родители, пък твоята съпруги, ти пред твоят баща, пред твоята майка, се държиш някой път по-раздюздано с половинката си или с, ако щете, приятелката, така позната между нас, гадже. Вкъщи е и ти не се съобразяваш, че баща ти е вътре, майка ти, деца, ако щете... Съобразяваме ли се с тези неща? Или гледаме заедно телевизия? Да, гледаме заедно телевизия. По телевизията, забележете, че всяко шоу вече има полуразголени жени. И ние гледаме и интересно, много ми е интересно как синовете издържат пред присъствие на своите родители да стоят и да гледат и те. Малко са хората, които навеждат погледа си и не искат да гледат там. Приятели, на какво учим и децата си? Щом това са свикнали, ще свикнат и други неща, повярвайте ми, сега гледат, после ще го правят. И затова няма да се чудим, защото вече в квартала ни много от нас знаеме някои личности вече, които имат връзка с нахите си, имат връзка с деца и вече има кръвосмещение, както се каза, дори вие чухте по телевизията как един, преди да убие дъщеря си с бой, две годишна дъщеря, той първо преспива с нея и след това малтретира и сега в затворите скоро го даваха, че го бутат от тая зала в друга зала. Приятели, злото в този свят е невероятно нещо. Появиха се амонците и муавците, но Бог чрез тях не благоволеше да води народа си. Чрез кого и как Бог изпълни своите обещания? И с този въпрос завършваме. Хайде, братко. Авраам. Чрез един, да, чрез Авраам изведе народа си, като обещаш ще бъде велик народ. И този народ, брат, е казал потомството му, нали една вечер беше го изкарал навънка, каза брой звездите, каза такова ще ти бъде потомството, братя. Говоря в духовна смисъл. Разбирате ли? И този народ мисля, че нали, е Авраамово потомство. Благодаря. Заповядай, братко, с тебе завършваме вече. Надявам се, не ви е харесала картината за содомските жители. Затова ние трябва да помним следното, брати и сестри, че ние сме странници и пришелци на тази земя и че Бог ни обещава едно по-добро отечество, небесното отечество. Затова днес пред нас стои един избор. Какво ще изберем? Да изберем небесното отечество или да останем както содомските жители? Надявам се тази вечер да се направили правилният избор. Благодаря. Има ни църквата на адвентистите съществува в махалата. Ако Содом се вече разпростира навсякъде в квартала ни, все пак Бог задържа още църквата. Как църквата може да влияе на това общество? Само по няколко думи и завършваме. Почваме от брат Сашо. Еми, пастор, на мен прави най-голямо впечатление контрастът между Авраам и Лот. Авраам, който със своята вяра, която, както каза брат Зафир, излезе до обещаната земя,
И Лот, който се бавеше, и който, нали, неговите дъщери преспаха с него. Това е голям контраст, така че, скъпи приятели и брати и сестри, нека да изберем и тази вечер моето желание към църквата с вяра да погледнем към Исус Христос и да бъдем спасени. Амин. Брат Андрей, заповядай. Аз ще цитирам един стих от Словото Божие в Евреи 3 глава 7 стих казва: днес ако чуете Неговия глас, не закорвявай сърцата си. Докато има благодатно време, скъпи приятели, брати и сестри, използвайте това благодатно време, защото утре може да е късно. Благодаря ти. Влади? Божият народ е отговорен за квартала, мили приятели. Когато виждаме всичко това, ние сме длъжни като Божи служители да отидем да кажем, че това е грях, защото един ден ще стане много късно. Благодаря ти, брат Зафир. Обръщам се към членовете на църквата и към приятелите. Любезни брати и сестри, не чакайте. Според библейския доклад и духът на пророчеството, Христос идва много скоро на нашата земя. Това, всичко това, което виждаме сега, ще стане на прах и пепел. Разбирате ли? Всичко това Бог ще направи. Но аз да бъда спасен и вие да бъдете спасени, па и децата ни да бъдат спасени. Амин. Амин. Братко, заповядай. Какво да ви кажа? Содом и Гомор. Каква ще бъде последната мъка на човечество? От какво ще страда земята накрая? Как ще унищожи Господ Бог планетата Земя? С какво? Знаете ли с какъв огън? Със същия. Огън и жук. Сяра, да. Същото е, братя, повярвайте ми. Каза, ще гори като факла светът. Е, питам ве, защо да останем в Содом и Гомор? Какво искам да ви кажа? Какво да ви пожелая? Да излезем от Содом и Гомор. Да забравим тези грехове, мои брати, сестри, приятели. И един ден с нашите семейства, дечица, да се видим в небето. Когато ще гори, колко дена ще гори земята, знаете ли? 1000 години! Ще гори 1000 години! За Господ е един ден, ама за нас е защото участваме му този огън. Този огън е определен за хората, които не искат Бога, ние го искаме. Господи, ние те обичаме. Опази ни от този огън. Това е желанието ми. Амин. Скъпи приятели, може би ще трябва да завършим с думите на Исус Навин. Ако ви се види тежко да служите на Господа, изберете на кого искате, но дано аз и моя дом, дано и ти и твоя дом, да служим на Господа. Амин. Скъпи приятели, само да оповестя темата за следващия път, пленяването на ковчега. Сега ще чуем една песен, след което ще се помолим.
Скъпи приятели, благодаря ви за това, че заедно можахме да се потопим в Божията любов. Разчитайте винаги на Господа и нека му се доверяваме винаги, когато имаме нужда от Него. Сега нека с молитва на брат Влади да завършим. Велики съмогущи Татко наш, колко много сме ти благодарни за тази вечер, че искаш да научиш какво стана с Содом. Господи Исусе, моля те, Татко, ние сме грешни, достойни и простини. Моля те, Боже, нека тази вечер да взимаме решение, да спреме с нашите грехове. Господи, имаме семейства, които още не са те приемали. Моля те, Боже, тури ръката си, нека те приемат и те. Мили Боже, благослови църквата, благослови всеки един, който е чул тази вечер. Нека използва благодатното време за спасение. Мили Боже, има и болни тази вечер. Моля те, тури ръката си на тях. Има гладни, Господи. Моля те, намери работа, за да може да си изкарват прехраната. Господи, ние знаеме, че ти ни обичаш. Моля те, Господи, църквата има избори. Моля те, Татко, тури ръката си там, ти избери хората, които ще живеят твоя живот и ще водят църквата. Слава и чест и поклон пред теб. Пази ни, Господи, през новата седмица, за да може през другата седмица да бъдем отново тук, живи и здрави. Слава да бъде на тебе, Боже. Амин.